Това ще е наистина едно много интересно първо видео. Тук ми е водолазната екипировка, или поне част от нея. Нямаме неопрен, нямаме плавници, вали дъжд, тъмно е и 7:30 вечерта. Но пък за сметка на това ще има металодетектор и камера, с която ще заснема всичко, което се случва под водата. Има индикации за това, че съм оригинално луд, но аз си мисля, че това е просто авантюристичната черта на характера ми. Така че не признавам своята лудост. Смятам да вляза смело, а как ще изляза, времето ще покаже. Има много неща, които искам да ви кажа, обаче те са толкова много наистина, че по-скоро бих оставил обстановката да говоря сама за себе си и сами да се убедите в това колко неприветливо е място, където ще отида и сега след малко. Абсолютно е естествено човек да изпитва притеснения и да се чуди дали това, което смята да направи, не е една наистина много сериозна грешка. Ще разберем накрая, когато имам или нямам възможността да публикувам това видео в YouTube. Любопитството в мен напира повече, отколкото разумът, затова няма да говоря повече. Ще монтирам камерата за подводни приключения върху екипировката и направо ще се запътим към поредната глупост, която смятам да направя и ще видим какво ще ни предоставя това изживяване. Ето е камерата, за която преди малко приказвах. Монтирам я и направо отивам във водата да видим какво има долу. Това, което 100% ви интересува, на каква дълбочина се гмуркам, ще ви разочаровам. На 2-3 метра се гмуркам, не се гмуркам надълбоко, защото аз там работа нямам. Мен това, което ме интересува, са загубените вещи. Хората ги губят на 2-3 метра и аз мога да ги изроя от 2-3 метра. Загубените вещи, които са на по-дълбоко, не мога да ги изроя, тъй като точно там, където се гмуркам, е посипано с пясък, обаче на малко по-дълбоко, на 3-4 метра вече няма пясък и е един слой от тиня, който е с дебелина около 50 см. Изобщо не е приятно да се гмуркаш, няма абсолютно никаква видимост. Това ми е първият път, когато се гмурках на това място. Първият път, когато изобщо съм се гмуркал в сладка вода. Днеска се гмурках за втори път на същото място. Този път бях с фенер на главата, като си мислех, че това нещо ще подобри видимостта ми под водата, но се оказа, че не е така това нещо. Не мога да виждам по-добре. Това, което мога да правя, е да осветявам тинята на 5 см пред носа си и да се получава като стена пред очите ми и пак да не виждам абсолютно нищо. Така че, колкото и да имам голямо желание да вляза малко по-надълбоко, защото този терен, който мога да претърсвам с детектора, не е никак голям. Самото плащче е с дължина може би към 20-25 метра максимум и навътре е посипано с пясък около, може би, не знам дали има 20 метра, но да кажем да е 20 метра, макар че няма. Това са общо взето към 20 квадратни метра, където аз мога да търся с метал детектора. Хич не е много. Вече няколко път съм го претърсил това място. Днес изкарах само 3,60. Първият път, като отидах, изкарах 28 евро. Намерих два пръстена. На този клип намерих един пръстен. Накрая ще ви покажа какво съм намерил. А днес, когато се гмурках, не намерих нито един пръст, намерих само капачки, само букуци, кенчета и много ми се иска да вляза малко по-надълбоко, но просто тази тиня, която е след пясъка, не позволява да се търси. Много е замърсена средата. Уж казва, че немците много си били пазили природата. Ела да видиш какво става под водата, направо като кош за букуки. Има всякакви алуминиеви неща от рода на тези свещички, където се палят.
малките, кръглите, кенчета, бутилки и всякакви работи. Е, тук на клипа се вижда, се покажа, се вижда колко е голяма ивицата и колко е добра видимостта под водата. Така че наистина ограничен съм до едни 20 квадрата, където мога да търся. Ето тук е място, където намирам пръстена. Много се радвам. Накрая ще го покажа. Много красив. Това е дългоочакван от вас момент. Ха-ха! Колко интересни боклуци. Това нещо не го знам какво е. Аз го направих на пръстен. Няма никакъв печат, но прилича на пръстен. Под водата викам, може да е пръстен. Какво е това нещо? Сега от някой въдица предполагам. Другите неща са чупени очила, капачки, нещо, което е остатък от бански предполагам или обица. Това също е някакъв остатък от обица. Не е от хубав метал, предполагаме от мед. Не знам какво е, пълен буклук естествено. И монети. Монетите са, тук имам 2 евро, тук имам 20 цента, 10 цента, 10 цента, 20 цента и още 20 цента. Общо 1,80 евро и 80. И накрая да ви покажа пръстен, който намерих. Ето го и него. Беше добра изненада. 2 пъти. Първият път, като го намерих, много се радвах, направих го на златен. И втория път, когато го изкарах вкъщи, разгледах го и осъзнах, че не е златен. Под водата викаме, тук вече аз намерих годежната халка, най-накрая. А то се оказа сигурно от Ню Йорка, там за 6,99. Ето как изглежда. Въпреки това е красив и се е намерен. Той е част от моята колекция. Фалшлив, не фалшлив, запазвам си го. Ако ви е интересно, мога да направя един клип с всичките ми находки до този момент.